Приятели, здравейте! Директно се включваме от Олд Трафорд. Матч от Премьер Лиг. Манчестър Юнайтед срещу Бърли. Какво да ви казвам? Ще изиграме 2-3 матча и излизам, че имам малко задачки. Но Шилдър трябва да бие, а Фанатика трябва да вкара гол. Това е първо задачата. Ще играем на върха на атаката с Ромео Лукако, който между другото в реалния живот ги съсипа в Интер. И Манчестър Юнайтед трябва да съжалява, че го даде. Удар на Фанатика. Дай ми Лукако. Тук трябва да вкарам задължително. Много голям пропуск направих. Лукако ми я даде перфектна. И вратарът Хиатон спаси. Пак ми я сваля. Този път засада иначе. Сигурно пак ще ги да изпусна. Я да видим. Тънка е тази засада, ама и има. Добре се освободих и ударът ми обаче беше по-силен от необходимото. Край на първото полувреме. Гледайте го тоя молния фанатик тича налево навесно. Ами, какво да ви кажа? Пропуснах така 2-3 възможности. Като статистика сме добре тоя матч. Не ни водят повече топката, което на нас не се случва много често, независимо с което играем. Не. Възможност! Айде да го вкарвам тоя гол днеска, бе! Колко възможности ще пропусне и тоя ще ми спаси, капитана Хетъл. Ето отново, това не е лоша възможност по дяволите. Ей, какъв пропуск на Лукако, 90-та минута. Айде, момчета, дайте да вкараме точно накрая. Фал! Последна възможност, заключителна, наистина най-последната възможност в матча. И няма гол. Няма гол. Манчестър Юнайтед и Бърли не се победиха, но Фанатика има ключова вина, защото пропусна 3-4 чисти възможности. Ето ги ударите. За първи път да надиграеме някой, да владееме повече топка, да имаме повече пасове и да не пиеме. Останалите срещи. Ими фаворитите си бият. Само ние падаме. Тежко гостуване ни очаква. Свраките срещу червените дяволи или така нареченото дерби между Нюкасъл и Манчестър Юнайтед. Айде Рашфорд, айде вкарай я! Дай асистенция да направя, 10-та асистенция, браво! Дай ми я! Бой от тука, бе! Не мога да му я взема, бе! Ей, айде! Пак ли аз трябва да ги пресирам? Ще ни вкарат гол! Айде, тигри! Айде, Буйчо! Давай, не съжалявай! Давай пас! Подай ми я по-точна, бе, малумнико! Абе, не е така, бе! Край на първото полувреме! Оттегляме се с гол преди нас. След моята асистенция голът на Маркъс Рашфорд има повече възможности, но не съм доволен. Смених камерата, ама и с нея не се получава. Не мога да оцеля вратата. А дали ще мога да оцеля вратата? Много слабо. Смеяме си камерата другата. Не мога с тая да оцеля хубаво вратата. Нямам преценка над ситуацията. Айде вкарай, бе, фанатиче. С глава нямаш гол, бе. Обаче не бяхме толкова далеч да вземем да оцелиме вратата. Край, победихме Нюкасъл. Труден матч. Но важното е, че го взехме. Ето статистиката от матча. Имахме по-чистите ситуации. Играч на матча не съм аз, а е Рашфорд. О, Лестър е разбит. 4-0 падат. О, Трафорд този път вече очаква голове. След като в миналия матч на О, Трафорд нямаше нито един гол, днес срещу новакът Фулъм трябва да вкараме голове. Фанатик, смотан, ти имаш вина за
това, че не вкараме голове, защото 3-4 пропуска срещу Бърни направи. Къде са ме пуснали, бе? Абе, аз съм на някаква друга позиция. Я, къде съм аз? Чакайте да видим, че аз нещо там правих. Къде ме пробват, бе? Вижте къде са ме пуснали, бе, хора. Десен бек. Тоя треньора се подиграва с мене, бе. Аз нещо направих, че искам да съм зад нападател или ляво крило. Той ме пусна десен бек. Е, това не е сериозно, бе, хора. Трябва да играят десен бек сега до края на матча. Явно, защото много се пазара за това къде да играе, егое. Номер, искам пазара се. И треньора реши да ме накаже, като ме пусне десен бек. Аз не знам къде стоя. Чакай. Поне крило да ме пусне. Аз съм му дал крило, не е да ме пуска десен бек. Исках да пробвам крило. Сега трябва да го пазя, ето аз. Айде сега пак напред. Търчи. Ето, помагаш. И правиш асистенция, 11-та асистенция, нищо че си бек. 11-та асистенция. С основна заслуга. Не че кой знае какъв бил паса, но пак поразиграхме. А Бензема е клиничен, той е много добър. Тук като десен бек аз имам повече енергия, бе. Аз мога да търча яко напред, назад, нагоре, надолу. Обаче ако ни вкарват голове, сигурно ще ме изтрепат. Мислям, че има повече стамина играча, като играе по-назад. То Бензема ги разцепва, бе, човек! А по-добре да играе бек. Защото Бензема, като е тука, нещата са... отлични. Гледайте какво става с то Бензема. Само се обръща, стреля и гол. Просто той е машина. Без мене в нападение е по-добре, нали така? Това не ме прод в центъра малко да поразцъкаме така, зад нападателя, да смениме малко тактиката. 2 на 0 водиме през първото полувреме, аз имам асистенция. Игра на нетипичен пост като десен бек, въобще не седа на позицията си. Но пък е интересно, какво продат ме нещо по-различно. Не па ме кефи. Ама аз съм си отивам си криво постоянно. Не спазвам никакви тактически указания. Въобще не знам къде се намирам, обаче си игра, моите си игра. Тук Дуспали направи хритнак, много зловещо между другото и имаме изключителен късмет, че не даваха нищо. Гледайте, следете ситуацията, направо щупих краката. Очаквам другия матч и вратар да ме пусне. Аз му искам крило да игра, а той бек ме пуска. Утле. Лукако, свали ми я. Свали ми я да вкарам, бе. Е, не можах. Много я ударих силно. Ами хареса ситуацията. И удара беше някакси техничен, готин удар. Това, ако е реален матч, приятели, както са ме пуснали десен бек и игра по този начин, въобще не си седа на позицията, направо ще ми изгона. Направо съм приключил с футбола. И ще ме обявят за луд. И ще ме вкарат в лудницата, защото правя глупости. Ай, плюс това съм минал сигурно 30 км съм изтичал. Той ако играча ми изтича толкова, ще получи инфаркт 3 на 0 за нашите. Ама така играме по-добре без мене в атака, защото просто играта е много трудна, когато играеш сам. А когато си играят другите футболисти, си играят. Все пак игра на голяма трудност и имам голове, 7 гол и 10 асистенции имам, обаче си се мъча. А сега без напрежение, извивам си напред, нашите са си двама нападатели, си вкарват и си биеме 3 на 0 чиста победа. Ама да ме пуснат по крилото, много е скучно десен бек. Наистина е много скучно. Ето е статистиката, все пак пак по-малко владеем от топката. Оценката ми е 6. Въпреки асистенцията, това е защото не си играя на позицията. Но биеме убедително. Арсенал бие Лестър. Ние на кое място ще отидем, бе, хора? Ще се дигнем ли малко? На 8 сме.
Ето сега ще играя зад нападателя. Ще го направим и тоя матч и приключваме епизода. Зад нападателя. 7-4. Верно, по-ниски са ми качествата. Не съм 8-4 както съм като нападател. Обаче, нека се пробваме зад нападателя да видим какво ще направим. Дали можем въобще така да играем. Десен бек? Как ще ме пуснеш десен бек? Това е гадно. Ама зад нападателя по-добре звучи. Плюс това двама нападатели. Въпреки че аз не знам какво искам като цяло. Аз искам да играя на върха на атаката, обаче искам да играем по земя, да си извеждаме топката. А нашия отбор играе само с високи центрирани и така ми е много трудно. Не мога да реализирам, почти нямам възможности. Да, този епизод имах срещу Бърни, имах и пропуснах, но пак подкрепата е много малка. Нека видим зад нападателя какво ще направя сега. Това е така пост с по-малко напрежение според мен. Защото като ми я дадеш отпред високата и като не мога да я сваля или не мога да ми я свалиш, и какво прави? Нищо не прави. А сега като играме с Марсиал и Рашфорд на върха на атаката, не са толкова високи, но са повратливи и бързи, трябва да свалиме по земята тази топка. Не така. Не така по въздух. Пак си играме по въздух. А сега играме с едно с трима нападатели, защото и аз излизам. И те излизат. Ето, свалям моя. Той ми я дава. Аз я бия. И гол ли беше? Това не знам. Не е гол, но ударът... Ай, не беше лош. Не беше и кой знае какво. Какво ще направя сега? Бой! И над вратата! Ей, тък му си викам да не ай стреля над вратата, да бия по-лека и го натискам съвсем леко и той си изхвали като шоп. Тежко първо полувреме. Имах два удара, но като цяло Кристал Палас ни надиграва. А играеме с сумати, нападатели и звезди и не знам какви още. Но ние си знаем центрираният. Центрирай си. Цел живот си центрирай топката по въздух и се некога ще стане. Смениха ме мене. Кой пускат, не знам. Лингард. Абе, ще си игра на върха на атаката. Той така не става. Никак не става. И аз не мога да игра, ама и нашите са толкова куци, че направо ми се реве. Добре, че продължихме в Шампионска лига, имаме матч с Рома, да да постигна някой там индивидуален успех, да ми се дигне малко цената. Но ще си напусна любимия отбор Манчестър Юнайтед, защото просто то не е интересно, когато се мъчиш толкова много, нямаш възможности и нищо не ти се получава. По-интересно е да играеш в отбор, който играе с къси подавания, разиграва и имаш този матч 5 възможности, вкараш 2 и това е. А не да имаш една възможност и да изпуснеш и край, ти си най-грешния. Аз като имам някой матч 3-4 възможности, като ги изпусна направо, толкова се притеснявам и толкова ми става тъпо. Ама това е на 10 матча един. А когато имам по една възможност, ми е още по-тъпо. Край на срещата 0-0. Манчестър не може да бие никой. Играх зад нападателя, Кристал Палас просто ни разбиха като кученца. Оценка 4 и ми да, нищо не играх, наистина е така. Останалите срещи най-вероятно ги виждате. Там нищо изненадващо, ние си оставаме на 8-ма позиция и така сме 5 точки пред 9-я, но пък и другите дърпат с 4, така че една победа няма да ни върне в играта. За следващия епизод се връщам на върха на атаката да им покажа за какво става въпрос. Съжалявам, нямах голове в епизода, но случва се. Поне пък изпробвахме различни позиции, беше интересно. Уест Хем ще играят с доста така защитна схема, но да направим поредното нулево равенство. Ами това от мен, приятели. Оставам си очилата за компютър, с които изглеждам като идиот. Нямат диоптер, не съм още такъв слепок, но ще стана най-вероятно, защото не спирам да играя. Айде, приятели, чао, до нови срещи!